Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играм Happy Wheels и започваме с Pogo Jump, не, JB, така, сега ще бъда нупо, направо тим, но окей, не успях. Освен това, пичо, искам да ви кажа, че до вечера ще има стрим на Пакта, четвърти сезон, така че който иска да гледа да идва, ще започнем към 22.00, пък ще видим доколко ще прожи, не мога да го мина това, леле мале. Така, добре, ще се постарая. Опала! Така. Мале, сега отново става сложно. Трябва с контрола. Ай! Добре. Опа! Проплеер! Сега трябва, окей, да минем. Ще минем от първия път, нали? Не! Малко по-надолу главата. Оп. Айде, готово. Това не може да го мине, така стъркана, не. Про MLG. Бум! Ама сега трябва да внимавам, защото ми падна каската и... Но тия са лесни, окей. Чакай, че... Ай така, червейче! Ой, аз съм червей! Аз съм червей! MLG-то ще го мина ли? Тук сега стана малко сложно. Добре, как да го мина? По-скоро с главата напред. Аха! Пум! Пум! И... Готови сме! Време е за... Rope Swing! Еба си фела направих. Няма що. Еми... Там така ми показаха, така направих. Пък не знам. Това е някакъв Rainbow. Чай са. Пади по-бързо. Да не си чупя нещо, само ръцете, ръцете нагоре, ръцете нагоре, ръцете нагоре. Въжето, не, о-оу. Такам. Трябва да държа изправено тялото. Политам, лили! Останах без ръце обаче, но все пак го направих. 30 секунди, 0-0. Space to fly. Мале, ау, това обаче, няма ли как да си свия малко тялото? О, направих го! Ей, добре, стигнах почти до към края. Ще успея ли да го направя? Проблемът е, че много се засилва. Останах без глава, не! Стигнах до края, но не го спечелих. И понеже аз не се предавам толкова лесно, искам да го спечеля. О, да! Време е да хвърляме топчици. Само че Epic Queen. Топки. Оу! Уоу! For Ninjas. Добре, да видим. О, не, това са лазери. Добре, трябва да бъда страхотна нинджа. Не! Аз жив съм. Още мърдам, нали? Леле, това как ми... Ох! Не, излез от там! Излез от там! Боли! О, не! Жив съм! I believe I can fly! Ама... Аз жив съм, бе! Вау! Моля се отърва от него! Не! Пусти ме, моля ти се! Не ме завличай със себе си, моля ти се, искам да живея! Не! Това е като убийствен пъзел, пусни ме! What the fuck? Ще си щупя краката, обаче ще изгаза от тук! Не! Напусни! Моля те, пусти ме, харпунче! Чай, ще го пусна. Сега моля хвана харпуна. Не! Фак. Найс трай. Ревърс ботъл рън. Назад! What the fuck? Е това сега докато го свана как трябва да стане. Не! Добре, схванах му цаката. Проблемът е, че докато го... Направя са, ще отнеме малко време. Леле. О, да! Е за следващият Rope Swing. Уууу! И това беше най-перфектното падане някога, което съм правил. Така сега трябва да го хвана това. Мале, какъв е тоя роб, бе? Той е прозрачен. Падаме в това. Сега, ръцете напред. Уууу! Справям се чудесно. Сега пак ще има канунче, май да. А, не! Jetfall! О, не!
Где твой вот такие мразы? Мразыки, мразыки, мразыки! Ох! И... Game over! Обикновен байк левел, така... О-оу, колко да е обикновен, като тук има харпуни, така... Да се засиля, сине! Отвлечи вниманието! Браво, сине! Кефш ме! Ти ме спаси, ти си моят герой! Уоу, уоу! Чай са, къде отидох? Стой, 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 стой! Бум! Пак ще има харпуни. О, ето го финиша! Така, още мъничко! Оп, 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 оп! Завърших със стил! Хора, до тук ще приключвам с това видео. Надявам се да ви харесва, ако така ме да харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме видите всеки ден. Освен това не забравяйте, както казах, до вечера в 22 или малко по-късно започвам с пакта четвърти сезон. Така че всеки, който иска да дойде и да гледа. Освен това не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието. И бъде, че гледахте. Бай-бай!